Джейсън. Но Джейсън на снимачната площадка какво е направил? Намерил си диво прасенце. Малко диво прасенце. Диво, как го намираш на снимачната площадка? Ами някъде в природата това е. Значи, той го осиновява. Започва да се грижи за него, изключително е щастлив от неговото присъствие в живота му и казва, че на премиерата на филма, на която е намерил прасенцето, задължително то ще присъства, но трябва задължително да има цилиндър и трябва ногтите да са му боядисани в розово. И аз се сещам за този прекрасен момент, в който Криси, ако си спомняш Фънки в Big Brother, докато бяхме, искаше да бояди с ногтите на кучето на Владо, с червена боя, с червен лак за ногти и го гадаше по главата и го викаше: ти си плазмоди, ти си плазмоди. А той филм не е ли свързан нещо с прасе? Ами не знам дали е свързан с прасе, очевидно е някъде сред природата с снимали, след като е намерил това, защото това е диво прасе, не е малкия слон от Странджа планина, което... Защо може да е малко? Те са на петна юг, да не изглеждат така изобщо. Не, те са на ивици, окей, но се оказва, че е намерено там някъде. Абе, в Холивуд прасетата са много популярни. Така, че е нормално. Нали помните, че Джордж Клуни преди да се ожени за Амал Клуни, най-дългата му връзка беше с прасето. Да, това беше малко така кофтите, каза Амал Клуни. Той гледаше прасенце. Да, но Криси смятам... Смятам, че пък друго животно е по-популярно сред... популярните личности, котките. Гала е такъв пример и понеже се подхвана животинската вълна от юката, знаете ли, че Тейлър Суифт има шотландско клепоухо коте? Това коте има малки сгънати ушички, едни широки очи като чини, много са сладки и тя и Ечиран, доколкото знам, и много другите така въвежда тази мода. Но защо ви го казвам това? Защото една благотворителна организация има претенции, по-скоро съветва да се спре разпространението и отглеждането на тази порода котки, защото се смята, че те имат едно генетично заболяване, откъдето всъщност идва това, този сладък техен вид с клепналите ушички. Става въпрос, че най-вероятно хрущялът им е прекалено слаб точно от това заболяване и това може да удари и в ставичките им и въобще да носи страдания на животните. Ето защо в момента повечето селектирани изкуствено създадени породи имат някакви проблеми. Да, и е хубаво това да се провери до край от хората, които са отговорни по защита на животните. Много слад. Някои спортове влияят така на хората. Речем борбата, получава се такива деформации на ушите, да, както и за други такива спортове, самбо, бокс. Между другото сега в Холивуд се вихре един скандал покрай Тейлър Суифт, защото излезе документален филм за нейната приятелка Селена Гомес, в който Селена Гомес казва: аз имам една приятелка и това е Тейлър Суифт. От което обаче много обидена остава една актриса, която така между другото преди 5 години даде бъбрек на Селена Гомес, понеже тя страдаше от лупус, много коварно заболяване, Селена Гомес изобщо не отбеляза. Но пък Тейлър Суифт е много сладка, така че може би много за това... Много е сладка и много усърдно работи. Между другото, тя води... Не може такова нещо... Това да не проявиш благодарност към някой, който това почти като лекар, който ти дарява живот. Аз, между другото, имам една позната, която беше работодател на друга жена, която и даде част от черния дроб за присаждане, защото знаете, че черния дроб е единствения орган, който регенерира. И разбира се, оцеля тази жена и след това уволни от работа жената, която и беше дала черен дроб. И това е... Не знам, аз не мога да го възприема. Да, и тя всъщност актриса, която е дала черния си бъбрек на Селена Гомес, е сърдита, защото след това Селена Гомес е била засичана да пие. Един вид актриса пита ти това ли правиш с бъбрека ми, затова ли ти го дадох. Но това са проблеми, които те първо ще решаваме. Сега искам да ви покажа нещо сериозно. За сериозна наука да си говорим, за един пътешественик във времето, който идва от 2906 година. И ако това ви звучи недостоверно, ще ви кажа, че това е видео от TikTok. Така че. Мисля, че всички вече... 2906. Там си още водиш на кафе, човека е казал. Аз знам, че това ти беше въпросът. Човека твърди, без да има много научни доказателства, че ние всички живеем в един буркан. И нашите създатели в момента държат този буркан и надничат отгоре. Ние като някакви рибки съществуваме. Това е неговата теория. А отделно, ние хората сме успели да създадем наша си вселена в друг буркан, която през март 2023 ще бъде открита от
някакво момченце. Как Едуард Торн. Да, как прескачаме. Да, и мен ми е любопитно. Хората в буркана създават свой буркан. Това е едно в термитника. Мразките... А вътре в буркана вътре... си правим нов буркан. Мини вселена. Ага, разбрах. Да, сега. Това най-вероятно ще кажа, че са глупости, обаче... Глупости. Не, не, искам аз глупости. Добре, много недоверчиви хора са. Вярвам, вярвам, не, искам да ви кажа, че пък на мен ми се иска една от тези теории да е вярна. Всичко пък да е суха материя, химия, физика. Искам някоя магия в този свят да съществува. И сега дори гледам един сериал на Гиермо дел Торо по Netflix, който е с чудовища. И аз се усещам как се ядосам, че няма пък едно истинско чудовище да видя. Ето. Там в кухнята явно се появява зад мен. Не искаш ли да видиш сега някой прилно таласъм, самодива? Аз мога да запознаеш с някои чудовища. Ама, Жори, ти си Жори? Абсолютно доказателство. Искам да видя елфи. По-добри същества. Еднорог да видиш еднорог, в новата да, вила да се разходи. Между другото, много съм виждал. Жоро, тук ни запозна с една конспиративна теория и те много избояват. И хората, знаете ли какво казват за тия конспиративни теории, защо са толкова популярни? Първо, защото те са елементарни. Е, Жоро, как обяснява, от един буркан, във втори буркан, изключително елементарно. И второ, защото тези, които вярват в такива теории, си казват, че сякаш те имат някакво знание, много уникално, което ги прави специално. Сега Жоро донес мисли, че е специален, защото мисли, че ние от един буркан, в друг буркан. Става въпрос за буркана, се сещам за Швейк в началото, като го вкараха го тия Швейк в Лудницата. И там имаше един, който обясняваше, че в земното кълбо има едно друго кълбо, много по-голямо от предишното нещо. Така че... На мен ми харесва, Жоре. Аз съм съгласна. Искам да видя, само че добри фей някакви... Вие в астрология не вярвате, ама в феи, в елфове вярвате. Кажи им го. Кажи им. Да ви разбира нещо. То същата работа, бе. Феи, астрология. Вярваш ли в митични същества? А в астрология вярваш ли? Ако ще взема с мен в кухня да видиш едно митично същество, как готви. Това е невероятно. Да. След рекламата отиваме там. Кентавър на кулинарията.